поглед преди покупка на Mercedes E200 компресор на место в автокъща, внос автомобила от Германия. Тук в момента започваме с проверката на боята за удари, кит и пребоядисвани детайли външно. Това, което забелязваме в момента, заден десен панел е с оригинален слой боя, не е пребоядисван. Вътрешните фалцове също са с оригинални стойности, няма правено. Седалките отзад са в перфектно състояние, подлакътника също. Доста запазен екземпляр, специално отвътре. Всичко е в супер състояние. Колата не е много екстрова. Отгоре тавана също е с оригинален слой боя, не е пребоядисван. Панелите отгоре отстрани също. Колонките. Предна дясна врата и тя е с оригинален слой. Вътрешните фалци и те. Така, пасажирската седалка е доста запазена също. Няма претапицирана по колата, всичко е в оригинално състояние. Подлакътника също. Това е един определено истински екземпляр, много запазен. Преден десен калник е пребоядисван, има наличия и на кит, демек е имал щета. Около 450 наномикрона. Предният капак е около 150-170 наномикрона, което е окей. Принципно Mercedes боядисват малко по-надебело предните капаци и предната броня с цел да е по-защитен от камъчета предния капак, когато върчат. Ето тук пак забелязваме около 50-60 наномикрона е преден калник ляв и предна лява врата, задна лява 10 наномикрона. Отвътре фалците също са с оригинален слой. Колата не е имала сериозни удари. Имала е единствената щета, която е на преден десен калник и отпред на преден ляв фар е счупено ушенцето. После ще ви го покажем по-напред в клипа. Тук пак акцентираме в вътрешния интериор. След малко ще седнем в колата и ще ви покажем пак копчета, екстри, всичко в детайли, в какво състояние са багажника. И той с оригинален цвят, около 20-30 наномикрона багажника. И той отгоре всичко е от към боя добре по колата, като изключиме предния десен калник. Вътре багажника е в доста добро състояние. Малко е мръсничък. Тук забелязваме компресор за гумите с шпрей. Този модел е без резервна гума. Налични са, липсва трик и ключ за гуми. Триъгълника оригиналния си е на багажника. Ето го. Наличен е. Аптечката, оригиналната е вътре, под пасажирската седалка, налична е. Липсва под шофьорската седалка пожарогасител. След малко ще ви го покажем. Ето сега в момента тестваме съединител в какво състояние. Педал е мекичък, отделя в средата, така че скоростите влизат много леко, ябълките не са износени. Изобщо цялата кола е в доста добро здраве, което при Mercedes на тия години много трудно се намира да е в такова читаво състояние цялостно колата. Има съвсем леки дръскотинки отвън по боята, опитваме се да ги покажем. Дисковете са в перфектно състояние отпред и отзад. Накладки също има на около 50%. Окачването е здраво, няма скъсани маншони, болтовете, шарнирните, на крайници всичко е здраво, няма луфтове, рейката е здрава, няма омасляване, отдолу цялата кора абсолютно суха, няма течове по кубите. Тук единствено забелязваме леко паднало покритие и тръгнала корозия по стабилизиращата щанга. Тя е
нещо, което може да бъде подменено, не е нещо фатално. Иначе ръжда по колата отдолу почти няма, само единствено отзад на задните греди, особено по лявата, малко по-напред от клипчето ще ви покажем. Има така пухнало място, което е хубаво да се обработи, ако се закупи колата. И сега в момента гледаме как работи чисто механично мотора, гидравличната помпа в какво състояние, дали има маслото вътре. Забелязваме, че окей. Двигателя няма течове, това се опитваме да ви покажем в момента в клипчето. Ето и отдолу сега ще видите колата, макферсоните, сухи са, няма изпуснало, тествани са преди това, чрез натискане на колата, седи в стойка, няма клатушкания, всичките коли са налични, както забелязваме. Астов е в добро състояние, катализатора си е на място, колите са налични всичките. Сега ще ви покажем и диагностиката. Работим с оригинален софтуер на Mercedes, DAS, Sentry, абсолютно всичките софтуери ги имаме с C5 глава. Ето това е състоянието на топката на скоростния лоз. Интериор е в безупречно състояние. Подгрева работи, мултимедията работи, абсолютно всяко едно копченце сме тествали, работи перфектно, няма нищо изтъркано, скъсано, протрито, няма тапицирани детайли по седалки, по волан. Просто това акцентираме в момента, че има и стари коли, но много запазени в България, но просто си държат цена. Няма как ефтиното да е хубаво, имайте го на предвид. Така че модела, който в момента гледаме е на сравнително средна към висока ценови диапазон за пазара българския, но пък колата е в безупречно състояние. Така че ние съветваме винаги клиентите да гледат от средните цени за модел и марка нагоре, даже към по-високия клас винаги. Никога не гледайте най-евтините и ниските стойности на модел и марка, когато сте харесали кола и тръгнете на огледи. Ето, това е показателно. Този Mercedes е на реални километри, 171 000. Вътре, както забелязваме, няма никакви дефекти, изтъркани елементи и проблеми. Всичко работи. Коректно. Хъб холдера работи. Жабката, всичко се тества. Тук тестваме сега шибидаха. Абсолютно това го правим за наш клиент от провинцията, за да не се разхожда на празно до София. Правим пълен снимков материал, клипчета, състояние на абсолютно всеки елемент му се описва на човека и се изпраща подробно абсолютно всяко едно нещо, което има по колата. Ако и вие сте от провинцията и искате да закупите кола в София или сте от София и може да дойдете на место по време на огледа, още по-добре, за да не се налага да правим детайлни клипчета и снимки, ние директно ще си ви обясним всичко на место. По време на огледа ще ви извадим реалните километри. Ето тук сега продължаваме с огледа отдолу и виждаме корозията на задната лява греда, която клиентът трябва, след като я закупи, да изчисти и обработи. Тампоните на задния мост оглеждаме. Гарнето виждаме, че няма масло и маслени оттайки в него, както и сажди, чисто е. Тук отдолу проверяваме и от другата страна, от дясната. Като цяло за немски стар Mercedes е доста чисто от към ръжда. Сега продължаваме с диагностицирането на автомобила. Влизаме в сервизната памет на колата, да видим всичките сервизни интервали, редовно ли обслужвана, какво е правилно и смеяно по нея по километри.
Това, което забелязваме тук в случая е, че горе-долу около 25 до 30 хиляди е смеяно маслото, което значи, че е обслужвана, както в повечето случаи в Германия, Австрия и Швейцария, с Long Life масла, което не е много добре. Специално за България, особено ние българите го сменяме на между 10 и 15 хиляди маслото, докато в Германия, Австрия и Швейцария в повечето случаи го сменят хората между 20, 25 и 30 хиляди километра. Просто така са техните сервизи и хората така са свикнали да се грижат за колите си в повечето случаи. Тук сега продължаваме с цялостната диагностика. Работиме с оригинален софтуер за Mercedes, Xentry, DAS. Тук в случая с DAS я четеме. Има много пъти падал акумулатор и вследствие на това нещо слабото напрежение загубила комуникация между отделните модули. Забелязваме доста грешки. Датчика го завърта на волана. Това тия Мерцедеси в повечето случаи го трупат, когато падне също напрежението. В случая при тази кола сме го тествали на живи данни, работи на минус и на плюс градуси, наляво надясно, като се върти волана, реагира. Така че моментно работи този датчик. Лентовия на волана. Сега EasyS също е губил комуникация. И общо взето почти навсякъде е набила грешки комуникационни заради напрежението. Така и да ви кажем горе-долу какво предлагаме още като услуги. Значи ние сме специализирани в диагностицирането на автомобили преди покупка, след покупка, проверка на реални километри. Работиме за повечето марки и модели с оригинални софтуери. Имаме и доста универсални софтуери, които си ги плащаме. Всичко ни е на доста перфектно ниво от към софтуер, хардуер и техника, с която ползваме. Тествано е всичко, че работи коректно върху всяка една марка и модел. Отделно от това предлагаме онлайн кодиране за повечето марки, отключване на X3, също така чип тунинг, Stage 1, Stage 2, Stage 3, DPF решения, EGR решения, AdBlue решения и абсолютно всякакви други услуги, свързани с компютрите на автомобилите и модулите на всяка една. Сега започваме да гледаме реалните километри на колата. Гледаме брояча на работните часове, 3220 работни часа, което реално се умножава между 50 и 60 км в час, за да се получат реалните километри. В случая отговарят 171 е на табло, включа също с 171 км, което е голяма редкост специално за Mercedes. Да отговорят и работните часове и навсякъде по интервали сервизни, ключове и работни часове в airbag-ците. Сега продължаваме с живите данни на двигателя, гледаме адапционните стойности, живите данни на датчици, сензори, лоши запалвания, дали имаше, провериме, така наречени мисфайри. Ето ги, в случая всичко е в нули, което е окей, не трябва да има тук лоши запалвания.
гледаме състоянието на маслото на двигателя, да няма вътре следи от антифриз, да не е станало на боза. Гледаме състоянието на фаровете, ушетата, дали са здрави, вътре дали има нещо щупено, влага, конденс, радиаторите дали са си нейните, оригиналните. Ето от тази страна забелязваме щупено уше на фара, демек е имала някакво ПТП от ляво. Антифриза гледаме, чистичък е.